Значението и най-вече това, което се показа като тенденция, е интересно от гледна точка един общо политически климат във Франция. Тоест, то повтаря тази тенденция, която се очерта при господин Фион, който се появи като представител на твърда десница и беше избран съответно от десницата, а господин Амон се появи като кандидат на твърда левица. Тоест, и виждаме, и беше, т.е. за сега не е избран, но има предина пред министър-председател, тъй като, ако си спомняте, Амон, бивш министър в правителството на господин Валс, всъщност си подаде оставка, тъй като беше част от така наречените фрондьори, които имат идеята и идеологията на една тежка и много ясно очертана левица. Да припомним, че две от предложения, които са така наречените основните предложения, е първо съответно да направи седмицата работната на 32 часа, както знаете до сега е 35, т.е. колкото да намали. И второто е да въведе така наречения минимум универсален доход във Франция, което е нещо различно от минимум заплатата, разбира се, но това е доход, който да има всеки един гражданин във Франция. Така че това е за мен една тенденция много интересна в тези първични избори. От една страна има втвърдяване от десницата като кандидатура и от друга страна втвърдяване на левицата като кандидатура. Така че това е нещо интересно, като едно двуполюсно противопоставяне, което се очертава, което означава дали има място в крайна сметка в тези избори във Франция, дали има място за някаква среда, която разбира се Макрон се опитва да прави, както се опитва да представлява и Валс, или както се опитваше Елен Жюпе да представи от страна на десница. Добре, това е много важно, което казвате, защото наистина, ако в неделя бившият евродепутат и бивш министър Бенуа Амон бъде избран за кандидата на левицата, някои казват, че този избор ще отвори магистрала към Елисейския дворец на центриста Емануел Макрон, който има много по-заоблени, да ги наречем, предложения. Той има заоблени предложения, но да речем, че неговите предложения до известна степен не са много различни от тези на Мануел Валс. Както до известна степен не бяха и толкова далечни от предложенията на един Елен Жюпе. Тоест, всичките тези трима представители политици имаха заобленост, както казвате, било с по-оцветявано отляво и отясно, но те имаха някаква тенденция към центризъм по някакъв начин. Още веднъж това, което се очертава, това е едно затвърдяване на позициите и, както виждаме, отляво имаме доста големи гласове на един Меланшон, който представлява още по-крайна левица и който, разбира се, не се яви на тези първи избори и, разбира се, в крайната част на десницата имаме Люпен. Така че нищо чудно в крайна сметка в един момент да има пренос на гласове от Меланшон към Люпен или пък от Меланшон към Амон, ако той изобщо успее да стигне до втория тур на изборите. Добре, какви са шансовете на Марин Люпен? Тя е изключително надеждена от победата, от встъпването в длъжност на Тръмп, който въпреки че не я прие, когато тя отиде в Тръмп Тауър в Нью-Йорк. Предполагам, че той няма пречи за него, тя е доста несериозно явление, но не знам, разбира се, по каква причина точно е станало, но тя, разбира се понася на тази вълна, която имаме и която наблюдаваме било в Америка или в Европа, в лицето на Великобритания, която с Тереза Мей миналата седмица постави с декларация направи за една твърда позиция спрямо Брексит. И това е вълната, коя е? Вълната е един популизъм, един протекционизъм. Така че тя се надява, разбира се, че тази тенденция, която не е само френска тенденция, че тя може да й помогне в изборите. Има някакви шансове тя да стигне до втория тур. Въпросът е, разбира се, какво ще стане на неделя, другата неделя и какви общо ще бъдат тенденциите в постановката на позициите на различните представители на така наречената левица. Но тя има шанс за сега, поне така се казва, че има шанс да стигне до втория тур. Не да спечели, но да стигне до втория тур. И там тогава тя трябва да се сблъска челно с Франсуа Фион, който днес е в Берлин, за да получи подкрепата по някакъв начин на Ангела Меркел.
Да, определено. Подкрепата, разбира се, тя не е непряка подкрепа, тъй като тя, разбира се, няма да може да повлия особено върху това какво може да стане във Франция, но пък е важно от друга страна той да покаже съответно на своите избиратели и най-вече на колебаещите се избиратели, които, както знаете, така наречените колебащи си избиратели до последния момент не се знае на къде ще гласуват, но да покаже общо взето той е единствения кандидат, който е в състояние да работи в ръка с госпожа Меркел, която направи своята кандидатура за нов мандат и всички очакват тя да бъде преизбрана. Така че това е неговата постановка и за предполага, че отива, е да покаже, че просто той е единствения, който може да направи това нещо.